Много важно и да създаваме, да възпитаваме в младите хора, както ние казваме, културни компетенции, познаване на това културно многообразие и нови, би казала, толерантност. Тъй като много е лесно човек да бъде толерантен, когато другия, различния, живее от другата страна на границата или в друг регион, но когато те са нашите съседи, когато ние трябва заедно да споделяме с тях нашето ежедневие, тогава ми се струва, че възниква с много по-голяма сила въпроса как да създаваме тази нова култура и това ново виждане за глобалния свят. И разбира се, тъй като отново се връщам към ЮНЕСКО, което е своего рода една гора, това е кръстопът между изтока и запада, между севера и юга, в която ние сме място за свободна размяна на мнение, за една свободна дискусия и разбира се за една много широка платформа за намиране на политически решения, на интелектуални решения, на тази морална солидарност, за която говорих в началото. Мисля, че в много голяма степен днес ЮНЕСКО е организацията, която изгражда устоите на един нов вид хуманизъм, за 21 век. Ново разбиране за човешката солидарност, ново разбиране за толерантността, за човешките права, за човешкото достоинство и, разбира се, за ролята на културното многообразие. В днешно време за всеки е ясно, че дори най-силната държава, най-богатата държава в света не може да се справи с проблемите. Мисля, че това е повече тясно. Ние създаваме условия за споделяне на добри практики, ние създаваме условия за едно по-различно международно сътрудничество в един свят, в който географските граници като че ли имат по-различно значение. Но тъй като често говорим за възобновяеми източници на енергия, ние сме убедени, аз съм убедена, че най-мощната енергия, бих казала безкрайната възобновяваща се енергия, с която човечеството разполага, това е човешкият ум, това е човешкият талант и целите, които трябва да си поставим всички, да дадем възможност на всеки човек да има възможността, свободата да прояви този своя талант и тези свои възможности, за да може да бъде интегриран в своето общество. И за това си мисля, че в един свят, в който младите са повече, в много държави младите граждани са под 25 години, много страни, много региони, те са 60% и повече. Ние наистина трябва да създадем такива условия на младите хора, че те да могат да се чувстват достатъчно уютно в своите общества, в своите общности, за да могат да бъдат също така и активни, с една активна гражданска позиция. Аз мисля, че това е целта на този проект Работилница Бъдеще България. Той е основно насочен към младите хора, към тяхната ангажираност, социална, активна, гражданска позиция. Тя е насочена и към академичното, към академичните среди, към академичното общество и аз изпитвам, бих казала, възхита от това, че вече толкова много години тази Работилница за България върши изключително, бих казала, гражданско полезна, народополезна дейност, тъй като България има нужда от, и тук говоря като българка, а не като генерален директор на ЮНЕСКО, казвам България, но знам, че много десетки други страни в света имат нужда най-вече от младите хора, най-вече от тяхната ангажираност и най-вече от много нови, иновативни, както казвам, иновационни идеи, от една положителна промяна, за да може от една страна да бъде постигнати целите на устойчивото развитие до 2030 година, а също така България да се почувства, и младите хора, бих казала като цяло, България наистина да се почувства не просто, бих казала, равноправен член на тази международна общност, този голям отворен свят, към който всички ние сме обърнати, а за да може и тя да дава своя принос, тъй като аз знам, че има какво да дадем отново на света,
И в този смисъл тази ваша прекрасна инициатива Работилница бъдеще за България е своего рода лаборатория на идеи, своего рода интелектуален, морален ориентир и принос за това, към което ние се стремим. Предизвикателствата са глобални, но знаем, че отговорите са местни. И мисля, че вие давате точно такъв пример на търсене на местни решения, които водят и до този глобален свят. Благодаря за вниманието. За важните, които обяснявате и за добрите думи, които казвате за работилницата. Така искаме да отворим, да дадем думата на публиката, ако има да зададе въпроси към вас.